И здравейте отново, зайци! Днес ще ви покажа къде да си инсталирате 7 Days to Die с крак за кооп, за хамачи, за тунгъл, ако искате да играете мултиплеер. Така, ето линка, ще го дам в описанието на клипчето. Само са донладни и по-скоро да зареди. Някога му инсталвайте, просто го сваляте и сте готови и после ще ви дам линк за хамаче, за да може да играете мултиплеер там в мрежа. Нищо ще ми го свали. В принцип тук трябва да ви изпиши, его, изписа го, skipad. Да. Тук цъкате на това download. Айде. Горе ще заради. Тук пишете този код. What the fuck? 83. 121. Така, добре. Да, сега няма го свалям. Съм сваля около 10 минутки, пък ми мързи. Така, сега ще го... Влияйте... Нали, разархивирате си го някъде. Ето, аз съм го разархивирал тук. И стартирате ето това. 7 Days to Die. Трябва да си конка на една седмица, обаче мен нищо не ще ми зарежда заради фрапса. Ето покаса. Сега ще пусна ви покая какво правите на нея. Аз може и да снимам като полеца нещо, обаче не съм сигурен. Моя да мързи, защото сам е малко тъпчко да играете на нея. Малко тъпчко да играеш на нея. Версията е най-новата, алфа 1.1. Така, тук са логвати, пишете си имената, работи, глупости. Тук си избирате игра, нали? Примерно създавате нов world. Тук си продължавате играта. Тук се конектвате към сервер, пишете IP-то на хамачето. И тук сте готови. И друго. Тук акаунта ви. И пак се логвам на ново. В Options може да си изберете. Тук може сте жена, може сте такъв, само че са срещна горница. И тук е език, само че той има френски, испански, германски, английски. Английски най-добре. Ако искате си го направите на цял екран, в видео влияте и тук от тази отметка в ускрин и направо цъкате F3 ви стана голям екран. Ете. Айде. Не, явно не става. Както и цъкате си на фулскрин и окей,